Заповядайте. Проект на решение за избиране на Комисия по икономическа политика и иновации. Народното събрание на основание член 79, алинея 1 от Конституцията на Република България, член 16, алинея 1, алинея 2, точка 3, член 18, алинея 1, 2 и 3 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание реши. Първо, Комисията по икономическа политика и иновации се състои от 21 народни представители, от които 6 от парламентарната група на ГЕРБ-СДС, 5 от парламентарната група Продължаваме промяната, 3 от парламентарната група Движение за права и свободи, 2 от парламентарната група Възраждане, 2 от парламентарната група БСП за България, 2 от парламентарната група на Демократична България и 1 от парламентарната група на Български възход. Избира за членове на комисията. 3. Избира от членовете по точка 2 ръководство на комисията в състав председател, заместник-председатели. Добре, гласуваме решенията за комисията. Добре. Заповядайте. Режим на гласуване. Гласували 222, за 222, против 0, въздържали се 0. Решението е прието. Моля, режим на гласуване за проекта на решение за избор на ръководство и членове на Комисията по икономика, политика и иновации. Режим на гласуване. Гласували 218, за 218, против 0, въздържали се 0. Предложението е прието, колеги. Проектът на решение за избиране на комисия по енергетика. Пристъпваме към режим на гласуване. Моля, колеги, да гласувате ръководство и състав на комисията. Гласували 212, за 210, против 1, въздържал се 1. Решението е прието. Пристъпваме към регионална политика комисията. Гласували 199, за 197, против 1, въздържал се 1. Решението е прието, колеги. Благодаря. Минаваме към представяне на проекта за решение за избиране на комисия по външна политика. Моля, режим на гласуване за проекта на решение за избор на ръководство и членове на Комисията по външна политика. Режим на гласуване. Гласуването. Гласували 196, за 196, против 0 и въздържал се 0. Проект на решение за избиране на Комисия по въпросите на Европейския съюз. Така. Моля, режим на гласуване за проекта на решение за избор на ръководство и членове на Комисията по въпросите на Европейския съюз. Режим на гласуване. Няма. Преминаваме към гласуване за проекта на решение за избор на ръководство и членове на Комисията по отбрана. Благодаря ви. Моля, прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 189, за 189, против няма, въздържали се няма. Решението е прието. Преминаваме към следващото решение. Проект за решение за избиране на комисия по вътрешна сигурност и обществен ред. Моля, тогава режим на гласуване за предложения състав и ръководство на комисията по вътрешна сигурност и обществен ред. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 195, за 194, против 1, въздържали се няма. Решението е прието. Така, уважаеми колеги, пристъпваме към гласуване на
предложения състав и председател на Комисията за контрол над службите за сигурност, прилагането и използването на специални разузнавателни средства и достъпа до данните по Закона за електронните съобщения. Моля, режим на гласуване. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 198, за 198, няма против и въздържали се. Решението е прието. Пристъпваме към разглеждане на проекта за решение за избиране на Комисия по труда, социалната и демографската политика. Моля, режим на гласуване за състав и ръководство на Комисията по труда, социалната и демографска политика. Преустановете гласуването и обявете резултата. Гласували 171, за 171, против и въздържали се няма. Решението е прието. Моля, режим на гласуване по предложенията за състав и ръководство на Комисията по образованието и науката. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 194, за 193, против няма, въздържал се 1, решението е прието. Моля, режим на гласуване по проекта за решение за избиране на Комисия по здравеопазване. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 190, за 190, против няма, въздържали се няма, решението е прието. Моля, режим на гласуване по предложенията за състав и ръководство на Комисията по здравеопазване. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 199, за 199, няма, против и въздържали се, решението е прието. Моля, режим на гласуване за предложения състав и ръководство на Комисията по околна среда и води. Прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 197, за 197, против и въздържали се няма. Решението е прието.